Здравейте, ние сме Цвети и Светли от Exposed. Да, здравейте, искаме да ви кажем, че предстои нещо много ново и горещо от нас. Това е песента ни Ако си сън и съвсем скоро ще я видим заедно всички. И ще се радваме на продукцията. И ние и вие. Да, аз много се вълнувам за тази песен, между другото е една от любимите ми, защото е много секси. Да, аз много хубав текст и музика, която Цвети измисли като една блондинка, но наистина уникална. Просто много любимо мое парче. Да, и е подарък за, за Светло за един рожден ден. Между другото, аранжиментът обаче без Чери и неговата двустарска китара нямаше да стане така както е. Факт, за което много благодарим. Кажем, че в момента много се вълнуваме, тъй като сме поканени на едно турне, което е The Beat Fest и там ни предстоят така доста готини концерти. Мисля, че следващото е точно в неделя, в Люлин, ако не се лъжа. Ще бъде страхотно да сме заедно и да се забавляваме заедно. Да, след това имаме участие и концерт в Света Екатерина в Рибарица. Леле, колко хубаво място е, направо, да. Да, там винаги, да, и много хубави партиите стават, кефят се хората, забавляваме се всички заедно, което е много готино, че обменяме такава енергия. Да, имаме и няколко клубни участия, на които също обичаме да си раздаваме емоциите и готините парчета, така че има места, на които може да се срещнем и да си обменим музикалните емоции. Ще се радваме да бъдем заедно. Аз лично много се вълнувам, сигурно и Цвети, защото голямата изненада и за нас е, че ние ще сме водещи на тази годишните национални награди, музикални, което е супер яко. Между другото на мен ще ми е за първи път да водя такова голямо събитие. Тя се изявява като водеща от години. Обаче ще се радвам много да ме подкрепите и да ми пляскате. Какво би да се случи? Да, между другото тази година, както и миналата, но и тази година ще присъстват изключително много колоритни, популярни личности от музикалния бранш, радиоводещи, артисти и въобще това отново ще бъде събитие, което си заслужава да посетите. Абсолютно. Защото българската музика по принцип, освен че има нужда от вашата подкрепа, то ще бъде един своеобразен празник на независимите артисти. Така че национална музикална класация, на която ние ще бъдем водещи, 3 юни, в алата на Софийския университет. За нас, освен че ще бъде... ще ви очакваме, извиня, че те прекъсвам. Да, нищо ти... Много емоционално. Да, но наистина за нас е много емоционално, защото по този начин ние ще бъдем съпричастни не само с нашето творчество, но и с творчеството на всички артисти, които тази година ще бъдат номинирани и ще спечелят. А пък силните аплодисменти на публиката са изключително важни за тези артисти. За подкрепата. Да, ще стане много яко свет. Ще бъде уникално. Очакваме ви. Ще научиш ли текста? Аз съм супер, всичко знам.